Прекрасна възможност за собствен дом или инвестиция в сърцето на града. Къща на 3 нива, сутерен, 2 високи етажа, това е главният вход, и тих и спокоен двор с западно изложение, който ви дава възможност да направите собствено барбекю и допълнително градинско оформление. На двора има лозови дръвчета, които, освен че дават сянка през лятото, раждат грозде, а също така и една смокиня. Тази част на двора дава прекрасна възможност за барбекю, чилаут беседка, градинска къщичка и цялостно градинско оформление по ваш вкус. Чувате ли как пеят птичките? Това е входът на къщата за първия етаж. До него е разположена лятната баня. Има нова дограма на целия първи етаж. Са подменени прозорците с нова ПВЦ дограма. Кухнята има южен прозорец, голям южен прозорец, който гледа към балконче. Това е кухнята. Към нея преминаваме към холче, отново с големи прозорци, ПВЦ, и настилката е поддържана от дюшеме. Тук влизаме в коридорчето, от което се преминава към спалнята, която е с северо-западно изложение. Това е главният вход на къщата, откъдето достигаме до сутерена и втория етаж. На сутерена са разположени 2 стаи и вътрешен санитарен възел. Това е едната стая с подменени прозорци. Височината на това ниво е близо 1,80. Имаме друга стая, която е с измазани стени. На това ниво имаме запазен гредоред, като е необходимо да се постави в тази стая нов прозорец и да се изгради плоча. Основите на къщата са от 50 см каменен зид, което я прави изключително масивна и стабилна, и външните стени са изградени от 25 см тухлена зидария. Това е санитарния възел, основният санитарен възел за къщата, изцяло за ремонт, което ви дава доста свобода как да го оформите по ваше предпочитание. Както забелязвате, доста от строителните отпадъци са освободени материалите, което ви улекотява бюджета от гледна точка на извозване на строителни отпадъци. Тук се качваме по стълбите, за да стигнем втория етаж, като преградната стена, която виждате, може да бъде премахната и да има директен достъп от този вход, така и до първия етаж. Осветено стълбище с прозорче, което е нещо атрактивно. Качваме се нагоре, тук отново нямаме довършителни работи, които реално погледнато са били изчистени. Имаме идентичното разпределение като другото ниво, 2 стаи плюс кухня най-отляво. Както и едно допълнително пространство, което води до покрива. Това е едната стая на втория етаж. Отново имаме големи прозорци. Тук изцяло трябва да се поставят нови прозорци и настилки. Това е другата стая, пак с 2 големи прозореца, които трябва да се подменят и да се поставят настилки. Това е кухнята, която води към балконче. Благодаря ви, че разгледахте имота. Оставам на разположение, за да обсъдим вашите коментари.